Пробиват плътта ми като живи змии. Кръв и масло се смесват, вкуса е студен метал. Синият кристал пулсира в ръката ми, но вече не е обект. Той диша и гледа и ме дърпа вътре. Виждам себе се разкъсан на микросхеми и нерви. Корпорации се смеят от екрана, но аз не съм вече човек. Аз съм само проводник за неговата биомеханична воля. Синият кристал влиза в врата ми с остри ногти от светлина. Смазва съзнанието ми, превръща ме в машина за болка. Синият кристал пулсира с остри там и в мен вече няма човешко, само син, метал и кръв. Сърцето ми е компресор, дробовете хидравлика. Всеки нерв се слива с кристала, всяка мисъл вирус. Слушам киберсърцата на предишни носители, които са станали част от него. Викащи, крещящи, загубени. Това е светлина, това е паразит, който живее от болката ми. Аз бягам, но тунелът се огъва, стените пулсират и усещам как синята светлина се вживява във все пиянта моча. Синият кристал влиза в врата ми с остри ногти от светлина. Смазва съзнанието ми, превръща ме в машина. Синият кристал пулсира с чужд ритъм и в мен вече няма човешко, само син, метал и кръв. Neural overload. Flash corrupted. Machinery fused. Blue crystal controls your veins. You are obsolete. Сърци, клапани шици пробиват пътя ми отвътре. Кристалът шепне с хиляди чужди гласове и аз вече не знам кое е моето тяло, кое е неговата. Последния миг светлината разкъсва тъмнината и аз виждам нея, държа кристала. Той ме държи и сърцето ми спира, но пулсът му продължава. Тялото ми вече е ден фейк. Синята светлина превръща всичко живо проводник и аз съм вече само един фрагмент в неговата вечна биомеханична армия.